you. Super. Okay, very nice. Thank you. Thank you. What's your name? My name is Mary. Hello, yes, my name is Slavi. Nice to meet you. Nice to meet you. Bye. Bye-bye. На летището в Кефлавик, където спряхме да заредим с гориво, има зала, посветена на вулканичната природа на Исландия. Никога не бяхме виждали скали и лишеи, показани с такава любов. Казвам го без ирония. В най-големите световни музеи има специални зали, посветени на френските импресионисти. Най-богатите хора на света са купували изкуство, за да го подарят на всички нас. На летището в София или в така наречения български Лувър би трябвало да има зала, посветена на нашия гениален принос в световната култура – народната песен. Просто една празна акустична зала, напълнена с една песен. Но такава зала в нихилистична България няма и няма и да има. Затова Делю Хайдутин звучи нейде сред космическата тишина. Затова и ние носихме народната ни песен по залите на Америка и Канада.